Направил съм ни трябва. Да съм тук в живота. А тия комета добре. И, чел. Лаги да е. Не трябва да си я почнем. О, не ме хилот. Къде си това? Ложката ли е? Къде сте? Баци, не мога да се хитна с един, бе. Водителя трапа. Къде е той? Толкова че няма видиш. То най-голем ето е пред това. Пред там. И където са били със Рей долу да е бачи. намерил. Сам да за първи път участва в такова мели. Мога. Баци, някакви шакари с кейпвитите иска да ме бутнат. Аз съм много. Тук някой? Значи си жалкар, бе. Да, и жалкар. Той ще е жалък този. Аре, приятел. Крок, мрок. Да, не бутни го! Аре, бе! Идиот. Бе, Това долу, не тега се. А! Абе да тия ми много бака, бе. А, тролс. Какъв е този? Да, долу лаги и аз не изгледам. Ева тук, майка ти, каша. Не изгледам. Ела, бейби. Ела, все добро. Не, не, просто то битката на лага, бе. Бишката на... Не, не, не. Ох, майко мила. Просто аз битката на лава я разпочвам. Я разкажи, моля те. С го спами, бе. Като мене докато седи, бе. Жертвичка стана. Не, брат. То го доминира, бе. Тим, бе, мой. То не може ни бие даже 2-1, смеш колко са. Даже бега си страшно и 3-1 е пак условия. Абе, мокни очи, да. Ой. Това му цели даже. Мен ме бият 3 в 1 хора. Ларапент. Аааа. Заедно това не му се играе много. 3 в 1 ми правят. Томов ела тук, обърни се. Там какво правиш? Томов, ти моме ли си, бе? С много прозор. Кажи, бе. Бият ма 3. Да, затова колонаш някакъв. О, то се без каска, бе, what the fuck. Аз ме щупих. Смятай колко си хакер, брат. Така беги, бе, стоп. Да, ре, то си приписва с улите. Какво? Викай Какъв съм се трябва да пия, бе, човек? Какъв си ти, бе, еди? Да, не мъква, бе. Чек. Какъв си прост. Убих го, да. Аз се бия с 3, 4 се бия, Ай, това някакво. много лодно с малко, е. Те не се биете. Ето тук. На измегия. Гаранче. Гарванче. Това се бият ми 3 в 1. И после. Бой потъртал шок. Нека време ще отпро. Това много вече няма почнати, е, брат. Бой потъртал шок. А, да, някакъв ма фул слонес на ти лут ли си? Малко да лагне. Ако му кажеш да лагнеш, ще лагне спокойно, Сандо. Кой вика, може ли още? Трябва да го помолиш. Да, аз съм горе на теб. Ако правиш горе, той се наблюдава, човек. Ева тук е Томо да се биеме малко с тебе, виж какво. Ела, бейби. Лапите от Да чуваки. му дай той. Дани от Дай чуваки. си дай така как гледа. Зъбчо. Какво? Зъбчо. Стейте ма Ай, да. добре. Как си измъкна, как си направо го? Не на офира, дай, то А, то ме намерих, мама, тук качена. Дома да, No лагва, no fear лагва. Ай, дайте по нов фиер. Клизам. Дайте фокусните по нов фиер. Нека е тичам. Норд, бе, идиот. Не. Да, разширите. И го бутнал сега. Ева тук бе, мишка. О! Пис. Ти го чепи, Аз съм скачай наив. тук, скачай. Тия на нова, хелп. Не, това почника няма.
Да. Явно на норм. На този дали мой ако хора. Идем на Норд. На Норд в една дупка сме. Мисля да идвате повече. Аз да ви Ако бавя бутна на Его. този, от Ендър първата ме бутна. Ендър мишката. Абе, махни бе. Аз го изкарах този. Самотния. Чай да го фърнем долу. Тя паде мишка. Чай да метна. Я ми дайте стренти спиш, защото аз нямам. И аз нямам, да. Да. Неква пила. Аз ще го пазя е тука. Къде си ми Тому? Това е, чакам да стъпи перо. Ти му умели си? Махни ме перото долу. Какъв е? Не може. Аз нямам стренти Сто спид. пъти в този драп. Нямам стренти спид. Опитвам се си извърта като малка Ето нищо. дар. Нямам повече за мен. Аз те чакам къде. Майко си бегах, бе. Това са най-луди от всички. Аз ще пазя и тука с ноутбота. Видите го. Виж, Тому. Не бе, мята са бе. Мята се друг път. Пулната глава. Абе, Пин, чакай тука. Ей, чувак, не. Кога го бихте, аз съм нищо не взели, когато се гледа. Я гледай, в този трап имаше някакви спомени да... Да. Някакъв офлайн. Искаш да ограним търтеле? Офлайн. Майко, как избегах. Търтел, ела, че покажа Дани, как... ела тук да ти дам малко от сета. Ела, Дани. Избягах, бе. Търтел. Да не съм глупа, бе. Факт. Е, Чай, че... Как ти милак спайк? Търтъл. Търтъл. Някой да оцени един кен. Добре. Добре, търтеле, ела да ти покажа как може да се метне перо. Брата. Как може да се метне перо, ти викаш, че ти не може. Айде, искам да я метна. Ама ако я метна? Ама точно само това. Дай. Е. Оставяме перашче. То верно, май не може. Майко. Оф, аз се варпенвам. И другото чуваките знаят. Айде, горе съм, вишок като. Аз казах, че може. Параболата. То спък знаеш кое е парабола, бе. Warpent. Сложете един Ендър чест в профил, бе. Дали имаш еца? Да. Да, бе, само е. Ей, пинчак, ти имаш милиони нещо, бе. Аре, снимай, бе. Ти много съм бедно. Я напиши Бал топ 3. Ето го, пинчака 1 200 000. Хайде да идем. Задал си. Аз имам 2 лева. Не ти продаваш ли легове? Не. До всеки продава, както вики, всяко купува. Да, ли продаваш? Който го лева на това Си, време, да. Ендър да се самоубие. Ма ви очилатите да, как прави бизнес. Индрома. Аз очилатите да. Космат. Лош грубянин. Бате, ти ще сбиете с приспи. Мръдни, бе. А баца не му е взем нищо. Гледате на Хари Потър сега. Вземи се спитка, бе. Ако става нещо подна тук. Дайте спитки. Айде, двама очилатите да. Дай, ре. Да, Дай, ре. да. Помниш ли си ганието на неговата снимка? А, дете е зъбчо, да. Ама, ре. Той ли беше малко така? Ми май да. Можеш ли да намериш някъде тази снимка? Откъде ти намеря? Шмърките. Не мога. Не, ре. Имам работа да намеря снимката. Абе, бе. Майко, си почва. То само гледам как си мята пошенки тук. По професионален начин. Аре очилат. Хари Потър не очилат. Не вземем много. Той е очилат. Come to fight with me. Всички почват да бягат. Защото Ти лага. те бягат от Сандо, за да не го убият, защото ще ми ридни базата. Бегат от мене. Аре си ядеме координати на базата. Искате ли? Айде. си Аре аз тъмън снимам цял ще в кома и ще таком. О, даде координати на Тигран да. Е, сега ще намеря снимката, гледай. Няма да можеш да намериш, откъде ще намериш? Басло е мери. Аре давай, намеря. Гледай, гледай. намериш, бе, очилат. Ево, къде ти е това? Търтеле, му кажи и зъбчо. Опа, агер. Тук на картин. Нека да оригинал. О, да, ре. Yo, my nigga. Come. Come here, my friend. Този бат се... Сега ако ме бутне, садвам. Аз се махам от тук, че да не стане нещо. Бате, тук гледам как съм писал в 7 сутринта, как съм бил на палат.
Майко къпи. О, помня. Тогава само аз си бях от нашия пакшен. Тос пък и аз бях. Аз и Дани. Вярно. Аз ти и Дани бяхме. Пата при мен беше светло, като си легна. Ми да. Това кога бяхме ние двама, това накрая. А така, да, родоняваше. Бях с вас. Лицата искали да си направи на вас. На важен лол. Това, че съм бил с вас. Ме прави важен. Найс. Може и тънува ли ти? Май ни е фен, Дани. Май. Аз не правим много да се прави разговор. Дани, Абе, бате. Дани Търтъл Гейм. Да, не търта. Може ти аутизъм чанен. Бате, какви яки пипита стават. Аре, Тома се го бият много. та снимка. Да, Ако бех аз, Колко? аз си го бех да това, ти щеше да или да ме паднеш, или да ме наплюваш, А той да иска не му има бани. Бате. Айто с нея го бия. Ала тука. Хело. Това ще метна на някакво слонец. Изненадващо ще бъда. Гледай си една ще си. Еми аз какво да 30 секунди помня. Не. Аз къде сте горе вие, откачалски, малки. Ах, вил от качалки малки лоши. Толкова духа. Аре, бе, дака. Чай, че щях да умра, бе. Абе, човек, я лати на изчит някакъв мистър, колкото като ти е лагва доста и един не може сега да го убия. Мистер Крок. Мистер Крок е на вашия. Да ще го бутне. Бате, то с мистър Крок на лагва. Баци как лагва. Аз то ще го убия, още да лаги. Ето се добра до трапчета, да ти усетна дропчета. Лагна, бе. Гледай го така. Умря. Делико. Да. Тук гледам как пълно текст са си писали. Аз съм взел всичко, а той е про 3, бе. Те си ти, я верно. Ох, чай. Ай на този шут примах. Чекай, аз съм една перла. Ей, го то другия смакъл, ти дойде. То се маквата. До тебе съм го взел да играт смакъл, какво? Следващото време Само на ще мен си не ми кабелиш. работят хуите макрото на тази версия. Някой Да, да да го се не разбием, че 20 000 стега. Точно ти. Ти си Арис. Шито, това е. Абе да, Между другото аз нямам. Викаш много бавно, но. Ма си говорите. много. Маското е по-готино. И то сам. И Бадлайан го знае. Аре бе, пинчер, къде тази снимка? Пинче, ще викаш на баща ти, Аз не А, говоря с на тебе, коя бе. страна не е трапове на Southwest? Да. Там са сейф румовете. Това ли беше това? Не беше такъв. Ще виж пък кой е дебелия крак. Ау, и косматите крака. Здрасти, Санда. Топа, тази качка е много. Виж пък кой е дебелия крак. Как се бързо? Там. Бързо. Да, толкова. Аре бе, къде ще пръси тази снимка от Дани? Тага се. Ала, Ще играете по Почна, видео. какво да игра тренира? Това е да ти роля, да поне да игра. Томфя, Тега сега какво ти там, бе? Аз не те. Аре, къде Айде, си бе? дойде. Това направо не точно типа, да не къде се намира. Точно за да ти страшно. Тос. Вижте ли? По-добре съм била без. Не знам. Момче.
Като не е втори няма. О, кой губи? Кой губи? Кажи ми кой губи. Аз губих. Аз губих. Аз губих. Долу трябва да служи. Айде долу. Змия. Змия. Давай, Долу. долу. Долу Да си ще да се служи. кача. Някаква обратност. Слушаш там да става. Ах ти такъв Томо. Вечеря да служи. Не съм научил, защото дълго си стоят нас. Браво, браво, уважавам те. Това е Томов. О, чай са аз. Само ти ми трябваш. Не ми трябва да... Ма на Томов отдавна не е опишка и аз за това ти говори. Тук я намирам. А, ти ли бе, човек? Аре, Не, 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 не. не почва. А! Аре, ще сменяш. Абе, ай напий пие, къде си? Ще те леснаха, бе. Не бе, ще ти име. Махни бе! Ви сте тайки, аз се махам яса. И хубаво, ай хора, пишат клипа и така, аре бъба. 6-6.